Добър ден, аз съм репортер Ибрахим Ибрахимов. Предаваме от най-горещата точка на ромския квартал, където ромите се опакат от неприятната миризма от магазин, построен върху шахта. Днес сме поканили една наша гостенка. Добър ден, която е типичен пример за тази миризма. Опаква се постоянно. Така, добър ден. Здрасти. Как се казвате? Ай, братулки, какво стана? Какво стана, като разбра как се казвам? Не, просто питам. Какво? Просто питаш, кажи просто така. Извинявайте. Какво? Ще зачаткам тук. Ако се извиняваш, ще имам плата идея. Какъв е проблема при вас? Първо начало, тук шахта, живеех тук, едно дете умира, деца гладни, умря, то стига всичко направо ужас. Второ начало, значи тук не искам да живея така. Просто деца оплаква. Тук търкаля по шахта, мръси студ, 4 не виждам, 8 не виждам. Да, чуваме се, да. Да, не ви ги чува. Просто направо не зная какво да правя. Много съжалявам за Какво вашето. съжаляваш ти, бе, богатащи, какво съжаляваш, бе? Аз тук дира си гъза си дира да чистя тук да готвя, той съжалява с микрофончето ми, застанал ма пита. Съжалявал. Извинявайте. Не се извинявай, като зачаткам. Извинявайте, дошли сме да премахнем проблема. Преди малко бяхме при другата циганка, тя каза, че когато искаш, ще отиде да почистим. Ела, бе, отварям шахта, иди чисти, няма бахарикачи. Да, ето е нашата ромка. Къде има снимат, къде е? Извън земите, отгоре. Не, ето там. Добре. Предаваме на живо от... Где има пипа, бе? Предаваме на живо за BTV. Аз бях Ибрахим Ибрахимов, а Беше. това беше Айше Ибрахимова. Довиждане.